Фотодокументална изложба, показваща живота и дейността на поета Биньо Иванов, беше официално открита в Кюстендил. Въпреки че е роден в село Бараково, Биньо Иванов трайно свързва съдбата си с нашия град. Изложбата съдържа стихосбирки на автора, книги, посветени на него, както и архивни снимки от неговия живот. Фотосите са подредени в синята зала на читалище Братство. Уважаеми гости и скъпи приятели, особено ми е приятно да ви приветствам с добре дошли от името на настоятелството на читалище Братство, но на това вече станало традиционно събитие, а именно отбелязването на годишния от рождението на изтъкнатият наш съгражданин, приятел, близък и един голям български поет Биньо Иванов. Въпреки че не е роден в Кюстендил, той е трайно свързал съдбата си с нашия град, с читалище Братство. И така много се радвам, че днес тук има много негови приятели, негови близки. На събитието присъстваха много приятели на поета, който с творчеството си остава трайна следа в културния живот на Кюстендил. Сред присъстващите бяха съпругът и двамата синове на Биньо Иванов, заместник областният управител Райчо Цветин и заместник кметът на общината Светослав Василев. Което показва колко много обичан и така близък до нас е бил и самия Биньо. Всеки има почти тук в тази зала спомени от контактите с него, от неговото творчество. И надявам се днес да направим едно така приятно събитие, в което да си спомним както за моменти от неговия живот, така и от неговото творчество. Първите публикации на поета са от 1958-59 година. Той е определен от мнозина като поетът на живата истина, създателят на световете без граници, поетът вечен, космичен и различен. На събитието бяха припомнени стихотворения от първата му поетична книга До другата трева, която излиза през далечната 1973 година. До 100 години дишах, до 150, но леко съм тъгувал, почти не съм горял. И лакът съм порасъл, и петия път съм имал, и колко съм бил верен, неверен и еднакъв. Остава много нещо, защото няма време. До другата трева, до виждане и всичко. За книгата «Часът на участа» Биньо Иванов е удостоен със специалната награда на Сдружението на българските писатели. Той е автор на 9 стихосбирки. Негови творби са превеждани и публикувани в различни литературни издания в Германия, Полша, Съединените американски щати, Унгария и други. В началото на тази година бе обявено и 13-то издание на поетичният конкурс, носещ името на Биньо Иванов.